348. Аре бе, па то няма ли да умре бе? Моля те, критко. Сега просто трябва да ми критне, защото много ми е важно. Не! Добре, следващия ход. Рейд пускам нония, че да се хилна. Трябва да издръжа само още един ход. Моля те един. Гледай, ебати ресиста, над 200 ресисти имахме. Само дано не пусне темпестония, защото и двамата умираме. Той е по тебе. Дръж се, yes. Така. Сега ще се хилна от тоя. Абе, за без щитове си е добър демидж. Значи това му бие по към 200... О, то ще умре, давай по боса. Да се хилнеш поне можеш ли? Ще оживееш, ония другия ще умре, давай. Така. Я знам аз вече какво да трия човек, то па няма и... нищо. Моля те. Ма ни трай Кайл, човек, той е 1.10, то още ли не е станал? Вчера играхме с него. Не знам какво му случва. Фейнт поне малко да позасила. Ако му сложа и една призма, сега ще го убия. Yes, влизам. Поне няма се хилне са. Може ли му сложа дракон? Може ли да му сложа дракон? Сигурен съм. Или не, ще му сложа рейд и ще го убия. Само трябва да оживея този ход. Той е по тебе обаче. Ще оживееш ли? Добре, аз ще го убия. Ще трябва да оживееш. Добре, просто не трябва да ми пизна. Пизне ли ми, умираш. Бе, хайде. Даже му беше и много това.